Членовете на Светия Синод и архиереите на Българската православна църква, Българска патриаршия, с дълбока скръб и печал известяват, че на 6 ноември 2012 година в 3:30 часа сутринта, след кратко боледуване, досточнимият наш предстоятел и скъп пастиреначалник на благочестивия православен български народ, Негово Светейшество Максим, патриарх български и митрополит Софийски, се представи в Господа, замина по пътя на целия свят, за Неговия дом на небесата, жилище неръкотворно, вечно, дето почиват изнорените. Безотешна е скръбта на членовете на Светия Синод и архиереите на Българската православна църква, Българска патриаршия, от кончината на светейшия патриарх Максим. Той се пресели в вечността в ясно съзнание и трезва мисъл, отправяйки към всички свои чада православните българи първосветителски благослов. Дядо Максим беше изпратен в последния си земен път с цялото уважение и почести на духовната и светската власт и смирението на миряните. Опелото отслужи Вселенския патриарх Вартоломей. По царствие свое всегда, ныне и присно, и во веки веков. Хиляди се стекоха пред храм паметник Александър Невски и търпеливо изчакаха церемонията, за да си вземат последно с Богом с дядо Максим. Първо, образа му светлия ще бъде, докато съм жива пред очите ми, с неговата благост, кротост, човеколюбие. Много благ, много смирен човек, един обединител на нацията по-християнски. Смирение и уважение смъртта на дядо Максим предизвика и в представителите на светската власт. Прекланям се пред това, което той направи. С чисто сърце си пожелавам следващият патриарх да бъде толкова достоен, колкото той беше. Изключително почтен човек и с приноса му за вярата и с приноса му за единението на нацията през сложните исторически времена, които дългия му живот му даде възможност да се преживее. Уточни църквата с това, че църквата остана един от символите на наддържавността. Един добър човек.
След опелото на дядо Максим, пловдивския и изпълняващ длъжността софийски митрополит Николай отправи послание в присъствието на духовни водачи, политици, дипломати и граждани. Патриарх Максим пое църквата ни във време на безнадежност. Преведе я през пустинята и я опази. Нека си представим времето от 1992 до 2003 година, когато човешки слабости и страсти заплашваха наред с държавата да разрушат и църквата. Днес всички си даваме сметка, че със своите достоинство, търпение, благочестие и смирение и несъкрушима вяра в извечните и непоколебими християнски ценности. В 12:30 духовният баща на българите напусна патриаршеския храм Свети Александър Невски, в който служи достойно и смирено 41 години. Траурното шествие пое към Троянския манастир, където духовният баща на българите е пожелал да бъде вечният му дом. Не съм имала лични срещи, обаче спомените са ми много добри и с голяма тъга съм дошла да го изпратя. С какво ще запомните патриарх Максим? С неговата особена благосклонност към нас, когато ние имахме желанието да възстановим древнопросялата Ростовска епархия. Така съпроводен и изпратен със стотици хиляди на сълзени очи и с огромна мъка в сърцата на всички българи, дядо Максим бе положен във вечния си дом. А с него си отива и една цяла епоха. На един човек успял да удържи единството на църквата ни и да служи на хората и на Бога с чисто сърце, смирение и дълбока вяра. През 1914 година в село Орешак се ражда Марин Найденов Минков. 12 годишен той е изпратен като послушник в Троянския манастир. Завършва Софийската духовна семинария и Богословския факултет на Софийския университет. 27 годишен приема монашески постриг с името Максим, след което е ръкоположен за яродиакон. През 60-та година е канонически утвърден за ловчански митрополит. След смъртта на патриарх Кирил през 1971 година единодушно членовете на Патриаршеския избирателен църковно-народен събор го провъзгласяват за патриарх. През 4-те десетилетия начало на Българската православна църква патриарх Максим успява да съхрани нейната цялост, да отстои обществения й авторитет. Максим устоява на разкола в православната църква. Не го сломяват нито алтернативния синод, нито щурмуването на Светия синод и на столични храмове. Патриарх Максим е почитан и уважаван от всички управляващи през най-новата история на България. Нито един премиер или президент не пропусна случай да получи благословията му. Много миряни се стичаха на празнични литургии, водени от патриарх Максим, за да получат лично от него благословия. Няколко знакови събития ознаменуваха последните години на патриарх Максим. За пръв път от 46 години беше извършена канонизация на баташките и новоселските мъченици. Това се превърна в едно от историческите събития за Българската православна църква и за държавата. Осъществи се и едно от съкровенните желания на патриарха. Копия от чудотворната икона Света Богородица достойна ест пристигна от Света гора. Голямата светиня остава в Българската православна църква като дар за 100 годишнината на Патриаршеския катедрален храм-паметник Свети Александър Невски. Какъв човек беше? Истински човек. Добър, сърдечен. Винаги с усмивка говори. Никой не съм почувствала, че
Срещу мен стои някакъв човек на висок пост. Инак се държеше много естествено. И затова ми е много мъчно за него. Беше човек, от който можехме да вземем пример. И баща ми винаги ми е казвал: гледай бачиш Максима, гледай него, докъде стигна. Ако някой има болен, се каже: не бой се, той се оздравее. Потърси помощ от лекарите, той се оздравее. Винаги с надеждата. Бяхме деца, пасяхме добитък. Черешата беше на слог и се изкорени и той падна с нея. Просто умрях. Той стана и се засмя. Това е неговия баща и неговата майка. Неговата майка е ваша Леля? Леля. Това е първата снимка, която е запазена от 1920 година, когато е бил 6 годишен. Това е неговата майка, каквато аз помня. Като патриарх той усещаше, че животът му е много, светският живот му е изключително ограничен. Споделяше, например, че по-рано, когато е бил монах или дори ловешки владика, когато се случи да напусне страната в чужбина, може да свали одеждите си, да излезе, да отиде на ресторант, да отиде на кафе, да се срещне с познати, което тук не е могъл да прави, когато е бил в позицията на патриарх. Липсваше ли му според вас светския живот? Струва ми се, че не. Раздялата на една нация с духовния й водач е трудна. Само за последните 4 години два близки до нас народа се разделиха със своите най-висши духовници. В началото на сибирски студения декември на 2008 година на 79 години умира първият православен патриарх на Русия след разпадането на Съветския съюз Алексей II. Свидетели разказват, че в деня на погребението многомилионна Москва била затихнала в скръб. Огласявали е единствено траурно биещите камбани на катедралния храм Христос Спасител, пред който се виели километрични опашки от миряни, чакащи да отдадат последна почит на своя патриарх. В центъра на храма на подиум е положено тялото на патриарх Алексей II, отрупано с рози и икони. На главата му стои патриаршеската корона. На пищната траурна церемония присъстват представители на всички религии, дори и на Римската католическа църква, с която руската по това време е в обтегнати взаимоотношения. 7-часовата заупокойна молитва се води от митрополит Кирил, който по-късно е обявен за новия патриарх на цяла Русия. Той наследи една отслабена от десетилетия политически репресии църква. Сега той оставя след себе си една силна църква. Тялото на духовния водач е изпратено от хиляди миряни, отдаващи почит към човека, успял да възроди от тях потиснатата от режима вяра, да възвърне изгубените позиции на църквата и да изгради отново стотици храмове, съборени от партията. През ноември 2009 година, въпреки епидемията от свински грип и предупрежденията на медицинските служби, 500 000 сърби се стичат пред портите на съборната църква в центъра на Белград, за да кажат последно с Богом на главата на православната им църква патриарх Павле. Той ни научи да бъдем хора и никога, когато срещаме зло в живота си, да не отговаряме с зло. Огромна загуба.
За това какво е добро, какво е правилно сме учили от него. Беше Божи човек. Помня го от дете. Разказвах за него на моите внуци, ще разказвам и на правнуците си. Едно от най-светлите имена в нашата история е Патриарх Павле. Патриарх Павле умира на 95 години, след като предвожда Сръбската църква 19 години. Години, които съвпадат с края на комунизма, разпадането на Югославия и войната в Босна и Косово. 11 километра е колоната от хора, които следват автомобила с тялото на Павле до манастира в Раковица, където е погребан. Да uvijek budemo ljudi. Той ни научи да бъдем хора и никога, когато срещаме зло в живота си, да не отговаряме с зло. U sebi. Pokoj duši patrijarhu srpskom, gospodinu Pavlu. Само преди няколко месеца, през август тази година, 70 милиона православни християни от Етиопия се разделят със своя духовен водач, патриарх Абун Паулюс. Стотици се блъскат един в друг, за да се докоснат за последно до ковчега със своя духовен водач през последните 20 години. В утрото на 7 март, лето Господне 1971, як дъб се откърти и с недрата на българската земя. Умира вторият български патриарх Кирил. Веднага след смъртта му на тялото му е направено монашеско опело, измито е с вино и е намазано с благовонни масла. След това е донесено в патриаршеската катедрала Александър Невски. Там беше станало нещо, как да кажа, беше станало нещо неприятно. В смисъл такъв, че след обличането му го бяха положили в един от най-обикновените ковчези, които по нея времена бяха направени от талашит, отдолу бяха само летви и беше облепен с някаква такава сребриста хартия. Отците реагират мигновенно и още през нощта е скован нов патриаршески ковчег. След множество молитви и четения на Евангелието, което налага висшия му духовен чин, тялото на патриарха е натоварено в линейка, защото по това време няма катафалка, и отпътува към Бачковския манастир, където ще бъде погребано. Последната молитва за душата на висшия духовник е на колене. С корона не се погребва. Само по време на как да кажа, на опелото и на литургията, тогава е с корона, поне така беше патриарх Кирил, с корона и с епископско облачение, а пък когато вече преди да бъде спуснат в гроба, се изважда короната и се слага клобука, което значи шапка с було, който се обръща и тогава се спуска в. И въпреки, че по онова време властта не толерира посещението на храмове, стотици българи не пропускат да отдадат почит на своя духовен водач. Народът непрекъснато притискаше. Там имахме една огромна група от иподиакони, които трябваше да пази ред, да могат хората, които минават, да не бъдат блъскани, да не бъдат смачкани. Никой от властта официално не дойде да отдаде някаква почет, да положат някакъв венец или нещо подобно не беше. Беше, деца казва, домашно погребение между нас си. Години по-късно, през 2002 година, патриарх Кирил е провъзгласен за праведник на света в Йерусалим заради дейното му участие в спасяването на българските евреи от нацистите. Според устава на Българската православна църква, през първите 7 дни след смъртта на патриарха управлява старшия член на намаления състав на Светия Синод. Това е великотърновският митрополит Григорий.
До вторник, 7 дни след кончината на патриарх Максим, трябва да бъде избран наместник-председател на Светия Синод. Той не може да взема никакви еднолични решения, трябва да организира Патриаршеския събор, на който да бъде избран следващия патриарх. Това трябва да стане до 6 март следващата година. Според устава, кандидатите трябва да са митрополити от поне 5 години и да са навършили 50 годишна възраст. Трябва да се отличават с правилни мисли върху православната вяра и с точно спазване на църковния ред. Датата на събора се определя от синода, а изборът на патриарх се прави в неделен ден, в синодалната палата. Избраният става патриарх на Българската православна църква и Софийски митрополит и остава на този пост пожизнено.